Здравейте на всички, които се включихте в днешния вебинар. Казвам се Теодор Рачев и имам удоволствието да водя днешния вебинар на тема как да моделираме мебел в SketchUp, използвайки матчфото. Част съм от екипа на AECO и отговарям за тренинг програмите на компанията. Бих искал да ви запозная с нас. Ние сме AECO и сме официален дистрибутор на House Group и предлагаме обучение както за SketchUp, така и за V-Ray. Официален представител на SketchUp за Източна Европа сме. Ние сме и официален сертификационен център на V-Ray. Предлагаме специализирани обучения както за SketchUp, така и V-Ray за SketchUp. Също така за 3D Max и за V-Ray за 3D Max. В днешния вебинар ще се запознаем с инструмента за моделиране матчфото. Това е един бърз и лесен начин да моделираме мебел, използвайки снимка, JPEG файл. Нека да ви разкажа малко повече за матчфото. Той идва заедно с пакета на SketchUp и може да го намерим в Default Tray свитъка, като имаме меню матчфото. За какво се използва той? Имаме възможност да импортираме JPEG файл, върху който директно да моделираме. Искам да ви кажа, че има възможност да задавате въпроси по време на вебинара. Ще имам удоволствието да ви отговоря след като приключим. Да разгледаме днешния проект и да се запознаем с обекта, който ще моделираме. Избрал съм за модел един шкаф за вино. Ще импортираме този JPEG файл в SketchUp и ще го размерим. Имаме нужда да знаем със сигурност един размер. В случая аз ще използвам височината 85 см. Нека да видим как работи матчфото. Има два начина да импортираме JPEG файл в SketchUp. Единият начин специално за матчфото е от свитъка и Added New Matchphoto, а другия вариант е от файл, избирайки Import. Зареждаме нашия JPEG файл, като трябва да зададем функцията матчфото. Нека да го импортнем и да видим нагледно какво представлява матчфото. Това е една система, в която имаме две обежни точки. Контролирайки тези обежни точки и една координатна система, може да започнем да изграждаме нашия 3D модел спрямо нея. Най-важното нещо е да си зададем центъра, най-близкия до нас детайл. В случая това е този крак. Поставяме точката над определеното място, в случая най-отдолу на основата на мебела. И тези зелени и червени линии ни помагат да ориентираме нашата перспектива в пространството.
Много е лесно да ги настроим така, използвайки точките, може да ги движим нагоре и надолу, а когато искаме да преместим цялата линия, я хващаме по средата. Задаваме си нашата перспектива по мебела, който моделираме. Може да хванем точките. И да ги доближим на точно определените места. Този начин за моделиране с матчфото е много подходящ, когато искаме да направим една бърза визуализация. Нека да настроим и другата точка. Тази линия мисля да я сложа тук отдолу. Това, че вертикалата се измества, не трябва да ви притеснява. Координатната система ще се оправи, когато нагласим всички точки спрямо обежните. Нека да разгледаме нашия мебел и да поговорим за него. Това е един шкаф за вино, в който неговите форми са доста интересни и започвайки да моделираме, ще започнем от общото към частното. Кое имам в предвид? Ще изградим първо един общ обем, след което ще го детайлизираме. Ще навлезем в детайл, ще направим тази решетка за поставките на бутилките вино и дори дръжките на самия шкаф. Много е важно, когато зададем правилно перспективата, тази синя линия, която е вертикала, да отговаря точно на кръка на нашия мебел, който в случая, пак да си припомним, че е 85 см. Мертеница, в която ще чертая аз и съм настроил SketchUp, са милиметри. Преди да започнем да чертаем, и сме сигурни, че сме задали правилните точки. С десен бутон кликаме върху изображението и избираме Done. Нека да видим и да проверим в какви мерни единици работим. От Model Info, Units, аз в случая съм избрал милиметри. Преди да започнем да чертаем, е хубаво да зададем един габаритен размер, използвайки Measure Tool. Когато заредим нашата снимка в матчфото, тя ни се отваря като един отделен файл, като сцена в SketchUp. Когато кликнем на работното пространство и движим мишката, нашия файл изчезва. Може да се върнем, като кликнем обратно тук. Ако видим, че нашата перспектива не е правилна, може да се върнем, като приложим промени върху снимката отново. С десен клик избираме Edit Match Photo. Нека да си зададем един нашия размер. В случая аз работя в милиметри и при мен ще е 850 мм. Виждате колко голяма е снимката в сравнение с мащаба, в който трябва да чертаем. Начинът да я оправим и да чертаем в точния размер е отново от Edit Match Photo. Когато доближим мишката до синята вертикала, имаме възможност да скалираме снимката. Виждате как променяме самия грид. По този начин тези 850 мм, които сложихме като височина и като гайд, трябва да стигнат до върха на нашия мебел, в случая до плота.
Отново избираме Done и вече сме готови да моделираме. Както ви казах, ще започнем от общите форми към частното. Избираме си един Rectangle Tool и започваме от общата част без плод. Задаваме си един габаритен размер. Ето този плен, който направихме. Нещо, което също е много полезно, е отново с Push-Pull функцията в SketchUp. Избирайки тула, директно се връщаме в Match Photo режим и движейки мишката може да моделираме дори в Match Photo viewport-а. Още малко. Да, това е нашия габаритен размер на шкафа за вино без плота. Нека да продължим. Следващото нещо, което ще моделираме, са краката. Отново с Measure Tool проверявам какво е разстоянието директно в Match Photo снимката и то е около 67 мм. Поставям си гайдове отново с този тул, маркирайки този edge на разстояние 67 мм. Това го правя за всяка една от страните. 67 мм. Още веднъж. По този начин ще определим точките, от които ще пуснем нашите линии за краката. Вземаме Line Tool и започваме да чертаем. Може да чертаем както в Match Photo viewport-а, така и в този, който използваме за моделиране. Аз предпочитам този, тъй като вече в случая имаме гайдове, по които да се водим. Важно е, когато доближим Line Tool-а до нашия гайд, виждаме едно хиксче. Това означава, че сме на правилното място и започваме линията от там. Продължаваме и с краката от другата страна на нашия шкаф за вино. В случая той е симетричен. Приемаме, че едната страна, която виждаме, е вероятно същата като тази, която не виждаме. Още нещо, което искам да ви кажа за Line Tool е, когато си изберем една точка и започваме линия от нея, задържайки Shift, ние чертаем само в тази координатна, в която в момента ни се движи нашия тул. В случая в вертикала. Ако искаме да чертаем в другата координатна система, отново, само указвайки посока, задържайки Shift, ние заключваме този достъп и чертаем само по нея. Вече сме маркирали нашите крака. Нека да изтрием гайдовете. Използвам инструмента гумичка. Той е много удобен. И така, вече започваме да изграждаме и детайлите. Отново с Line Tool и вече тук, защото имам нужда да използвам снимката като референция за мястото на обемите, които ще моделираме. Слагам си точката във ъгъла и ще направим
този обем с чекмеджетата. Отново убеждавам се и съм сигурен, че линията е от край до край. Ако имаме една линия, която е свършила и сме цъкнали малко преди другата линия и не се засичат, има опасност след това да не се получи модела. Продължаваме с другите детайли. Когато кликнем на един плен в SketchUp, виждаме как той се маркира в едни точки. Това означава, че той е затворен и може да оказваме влияние върху него. Имам преди целия плен. Продължаваме с долния плод и този обем, който виждате в средата. В случая поставките за бутилки вино. Слагаме си една вертикала на точното място. Ще използваме Offset Tool, за да зададем дебелина на нашия детайл. В случая шортката е бутона F на нашата клавиатура. Виждаме, че едната страна е малко по-дебела и ние ще променим геометрията, маркирайки само един edge от нашия плейн. С бутона M или Move Tool може да местим този edge по вертикала и да начертаем съвсем точно нашия мебел. Маркираме и долния edge, защото също има нужда от преместване. Вече сме маркирали нашите обеми. Нека да започнем с отстраняването на ненужните части. SketchUp има една много лесна и много приятна функция, която го прави уникален. Това е Push-Pull функцията. Имаме шорткът за нея, бутона P. Когато изберем един плейн, ние може да го преместваме. В случая искаме този плейн да отпадне и да стане като да стане негатив в нашия модел. Доближавайки го до края на модела, снапвайки го за задната линия, когато кликнем веднъж, нашия плейн е изчезнал. Ние сме пробили отвора, който ни трябва, за да изградим нашия мебел. Нека продължим с следващия плейн и да направим отворите на нашия шкаф за вино. Отново по същия начин маркирам ги и ги снапвам за най-задната линия, всъщност края на нашия модел. Кликам отново, нашия отвор е моделиран. Сега виждаме, че в рентната снимка нашия обем има гръб. Тук отново ще използваме Push-Pull Tool, като обаче няма да залепваме нашия плейн до края, за да се пробие. Ще го направим почти до края. И вече имаме нашите три отвора като груба форма в модела. Нека да направим и краката. Отново с Push-Pull кликаме до края и изтриваме тези пленове, които не ни трябват. Още нещо интересно, което бих искал да ви споделя, че плейновете в SketchUp или когато начертаем един правоъгълник, виждаме, че плейновете имат лица. Това в случая бялото е лицето на плейна, а по-сивото е гърба. Когато моделираме един мебел, ако вие виждате такива тъмни места, означава, че вашите плейнове са обърнати. Изтриваме ненужните детайли.
Нека да направим нашите чекмеджета, като аз ще ги начертая директно в Match Photo Viewport. Отново използвам инструмента Rectangle, кликам и драгвам с мишката. Чертая директно върху 3D модела. За да не ги чертая другите, ще начертая едно и ще го копирам. С бутона Move, задържайки Ctrl, имаме възможност да преместим нашия обем на правилното място. За да станат нашите чекмеджета по-реалистични, ще им задам един офсет и ще ги пушпулна навътре, за да получим ето този ефект на тъмната линия. Избирам един от пленовете, вземам инструмента Offset и задавам една дистанция около, така ли, 5 мм са достатъчни. Когато кликнем на следващия плейн и искаме отново да зададем същата функция, нашият инструмент помни последните данни, които сме му задали. И само избирайки го като инструмент, дори само натискайки бутона F, когато кликнем два пъти, нашите размери от модела, който сме направили, се запазват и може да ги сложим върху следващия. За да ги моделираме добре, избираме тази вътрешна част на офсета, която направихме, и с push-pull ги преместваме отново с 5 мм. Push-pull има същата функция, да си запазва последните размери, които сме въвели, така че когато изберем един плен, кликайки два пъти на мястото, което ни трябва, отново се използваме това със същите размери. Кликаме отново и вече имаме моделирани нашите вратички. Преди да продължим с детайлите, нека да разгледаме какво предстои. Трябва да направим една решетка, която ще се състои от всяка от отделни летвички. Ще направим една от тях и ще я копираме, тъй като те са еднакви, ще я копираме 4 пъти. За да ги копираме и да ги движим лесно обаче, е хубаво те да са в група. Преди да продължа, ще групираме нашият модел. Маркирам го целия и с десен клик от менюто го превръщам в група. Нека да видим как да моделираме тази летвичка. Отново с Rectangle Tool приближавам си снимката, започнем на правилното място. И в случая определям дебелината на нашата летвичка. С Push-Pull отново задавам една дистанция като дебелина. Когато кликна на нея два пъти, я маркирам цялата. Нейните фейсове и нейните еджове. Правя на група и с бутона Move, когато го доближа до най-горната точка, бутона Move се снапва за нея и мога да избера като точка за местене. Кликам върху нея, задържайки Ctrl, копирам обекта на местата, които е указано. Ще я копирам още веднъж, за да я завъртя на 90 градуса и да я използвам за другите летвички, които са хоризонтални. С бутона Move, също така, освен местене, може и да ротираме под определен градус нашата геометрия. Когато го доближим до плюсчето,
имаме възможност да му укажем точни градуси. В случая ще го завъртя на 90 градуса. И за да намеря точното му местоположение, отново влизам в Match Photo. Кликайки два пъти в един групиран модел, ние отваряме неговата група и имаме възможност да оказваме манипулации върху него. С Push Pull издърпвам нашата летвичка до края. За да издам точния размер. Виждаме, че тук летвичките, тези, които са вертикални, излизат пред хоризонталните. Нека да преместим нашата летвичка зад вертикалните, използвайки отново Move Tool-а. Снапваме на точката, която е общата им част и я преместваме от задната страна. Нека да я копираме още два пъти. Отново с Move Tool-а кликаме точката, която искаме да преместим. Преди да продължим, ще избера всички вертикални летвички и ще ги направя в една група. Ще избера и всички хоризонтални и също ще ги групирам. Сега ще направя една обща група между вертикалните и хоризонталните и ще ги копирам от задната страна. Виждаме, че отвътре има същите летвички. Отново ги избирам Make Group. По този начин имаме една геометрия, която може да преместим директно от задната част, без да моделираме отново всички летвички. Приближаваме и с Move Tool, задържайки Ctrl, ги местим на точното място. Кажем малко назад. Вече имаме нашата поставка за вино. Нека да направим плота, след което ще моделираме нашите дръжки на шкафа за вино. Влизам отново в модела. Искам да направя плота като отделен детайл. Нашия модел е групиран, имаме групи на решетките. Отново с Rectangle Tool показвам си първоначална точка. Това ще бъде плота на нашият шкаф. Директно с Push Pull функцията влизам в Match Photo и тук използвам размерите, които зададохме първоначално, когато започнахме да чертаем нашия мебел. Когато доближа Push Pull Tool-а в точката, на която зададохме, той се снапва за нея и съм сигурен, че той е точно 850 мм. Виждаме, че нашия плот стърчи малко и не е наравно с краката. Затова отново избираме единия плейн и го преместваме спрямо снимката. Не е нужно да местим всеки един по-отделно, задавайки тази дистанция. Само кликайки веднъж на един плейн, два пъти, прилагаме същия Push Pull като на първия детайл. Избираме и гърба на шкафа, гърба на плота, кликаме два пъти. И сме готови с моделирането на нашия плот. Ако забелязвате обаче, той не е с толкова строга геометрия. Той е леко заоблен. За да се получи нашия модел добре, е хубаво да се доближим максимално до референцията. Нека да заоблим нашите ръбове на плота. Ще използваме Two Point Arc. Ще си начертаем един радиус,
в предната част на плота. Ще използваме Follow Me функцията в SketchUp. Много приятен тул, много полезен. Спестява много време. Избирайки най-горния plane, кликаме на Follow Me, Push Pull и задаваме радиуса или обекта, по който искаме да се промени нашата геометрия, в случая еджовете на плота. Кликаме веднъж и нашия плот е заоблен от всички страни. Нека да продължим с моделирането на дръжките. Те са един малко по-специфичен детайл. Знаем, че модел ми е групиран и няма затруднение да чертая директно върху нашата вратичка. Ще направя една от всички дръжки и ще я копирам три пъти. Задаваме си един габаритен размер директно от снимката. С push-pull задаваме дебелина 3 мм. Какво имаме? Тук имаме 4 нита и още два по-големи, които държат дръжката. С Cycle Tool или бутона C на клавиатурата влизаме в този режим, правим на точното място нашият нит и го копираме, задържайки Ctrl и бутона UF. Може да ги изберем и двата и отново с бутона MOVE да ги свалим на нужното място. Нека направим още един по-голям кръг и го копираме на точното място. С push-pull аз ще изтегля тези нитове. Отново push-pull помни нашите последна команда и последен размер, който сме му оставили при работа. Кликам на всеки един нит. Виждаме, че те са на правилното място. И мисля, че тези имат нужда от малко по-голяма дебелина, тъй като са два нита, които държат дръжката. Нека да групираме този обект, като го маркираме целия и го направим в отделна група. Ще използвам един екстеншън от SketchUp, който се нарича Isolate. Имате възможност да свалите този екстеншън безплатно и той е много полезен. Когато моделираме един модел, имаме древни детайли в него и искаме да влезем в детайл като този, в случая дръжката, групираме един обект, това е задължително обекта да е група, с десен клик, когато кликнем на Isolate Reveal, остава само този модел, който моделираме. Това ни спестява доста време и ни помага. Работи дори и с Smart Photo. Сега остана само модела, който моделираме в момента. Нека да направим и нашата дръжка. За дръжката ще използвам също един тул. Extension. За който искам да ви разкажа малко. Екстеншена се казва TrueBend. Той ни помага да угъваме геометрията. И може да го намерите в Extension Warehouse. Това е инструмента, разработен от TomTom и за наше щастие е абсолютно безплатен. Много полезен инструмент, превръщайки SketchUp в добро оръжие.
Нека да направим един радиус и да го екструднем с push-pull. Това ще бъде нашата дръжчица. Може би това е достатъчно. Кликаме два пъти и групираме този обект. Завъртаме го на 90 градуса. Как работи True Bend? Той винаги огъва по една координатна система, в случая червената. Когато направим един обект в група и той е ориентиран по тази координатна система, кликайки върху True Bend, той ще ни даде точката за достъп на различно място. Ако искаме да контролираме тази точка на огъване, трябва да експолднем нашия 3D детайл, да го маркираме и да го групираме наново. Когато кликнем сега, виждаме, че нашата точка на огъване се променя. Тя ни дава възможност да го огънем в различна посока. Нека влезем отново в Top Viewport-а и да продължим с моделирането на дръжката. Избираме детайла. Отново вземаме True Bend и огъваме нашия детайл. Връщаме се в Match Photo. Нека да видим нашата дръжка. Тя е една елипса, която е леко сплескана. В случая при нас нашия цилиндър може да го деформираме, като използваме Scale Tool, натискайки бутона S, може да направим нашия цилиндър елипса. С Move Tool го ротираме. И го слагаме на точното му място. Сега виждаме колко голяма стана нашата дръжка. Затова отново ще променим геометрията, използвайки Scale. Нека се върнем в Match Photo и да видим. Вече имаме моделирана нашата дръжка. За да се върнем отново и да видим целия модел, трябва да излезем от Isolate мода, който използваме. Кликайки върху модела, който сме изолирали, избираме отново функцията Isolate. Нашия модел се появява. Сега, тъй като направихме плочката и дръжката в отделни групи, е хубаво да ги маркираме да станат един обект. Задържайки Ctrl, имаме възможност да изберем и двете и да ги направим в група. От Match Photo с бутона Move ги копирам на местата, които са указани като референция. Модела, който моделирахме, няма да изглежда толкова добре, ако не му сложим, разбира се, и текстури. Аз съм подготвил една текстура. В случая това, което виждаме като референция и като JPEG файл, е максимално близко до това, което подготвих. Как да текстурираме нашия мебел? Имаме една seamless текстура, която е с добро качество и ще ни свърши много добра работа. За да я вкарам в SketchUp и да използвам за текстура, има два варианта. Отново от Import, както вкарахме нашата Match Photo снимка, но има и по-лесен вариант. Директно с Drag and Drop
я поставяме в нашия модел. За да използваме като текстура, трябва да проверим как я разчита SketchUp. Първо, всеки един детайл, който вкараме, е в група. Нека първо го експлоднем. Когато изберем само лицето, с десен клик от Texture имаме възможност да видим дали текстурата е прожектирана. Прожектирана текстура е тази, която се използва за меки форми и за овални форми. Тук в случая ние имаме твърда геометрия и прожектираната текстура няма да ни свърши работа. Изключваме отметката. Вземаме Bucket Tool. Задържайки Alt, ни се появява една малка пипетка, подобно на други 3D софтуери. Кликайки върху материала, който искаме да използваме за текстура и избирайки Plane-а, отново бутона P за клавиатура и поставяме нашата текстура. Виждаме, че размерът е твърде голям за модела, който, върху който я прилагаме. Как да я моделираме и да я размерим? Има два начина. Единият начин е от свитъка Materials в Default Tray-а, да променим нейните размери. Тук обаче не сме сигурни за точния размер и ще ви покажа друг начин, който е по-лесен. Когато изберем един plane и неговата текстура, от Texture имаме възможност да зададем позиция на нашата текстура. Отваря ни се една система, с която имаме възможност да местим нашата текстура, да скалираме и да я ротираме. В случая ще я ротирам и ще използвам референтна снимка на нашия модел. Много е важно, за да стане реалистичен нашия мебел, посоката на детайлите на дървото да е в правилната позиция. Логично е краката, които са вертикални, да имат вертикален фладър. Шарката на дървото да върви като вертикала. Мисля, че това е достатъчно добре. Маркирам целия плот и поставям текстурата. Ето вижте, тук в този случай текстурата ми пак има нужда от уразмеряване. Нека да я направим максимално близка до реалната. И разбира се, да я завъртим на 90 градуса. Когато приближим, до нашите контролни точки имаме много добър и лесен начин да ги контролираме. Обикаляме нашия плот от всички страни. Знаем, че по-голямата част, която моделирахме, направихме в група. За да и сложим текстурата, тук също има един детайл, който да, така вече изглежда много приятно. За да сложим текстурите на по-голямата част от нашия мебел, той е групиран. За да ги поставим на определеното място, трябва да кликнем два пъти и да влезем в самата група. Ето това, за което ви говорех. Тук виждаме как фладъра на дървото е хоризонтален. Ще го променим отново и ще го изправим. Texture, Position, променяме посоката на фладъра.
Влизам отново в групата. С Bucket Tool отново. Out. И го поставям върху краката. Обикалям ги от всички страни, за да съм сигурен. Дори ще сложим текстура и тук отдолу. Когато един модел е текстуриран правилно, той много печели с това. Изглежда много по-реалистичен. Ако вашата текстура е с по-голям размер, това издава нереална форма. Продължаваме с текстурирането. Правим нашия долен плод. Ето тук отново има нужда да обърнем текстурата. И да продължим напред. Трябва да сложим текстура навсякъде. За да текстурираме нашите летвички, поставките за бутилките вино, трябва да влезем в тяхната група. Кликвайки два пъти, ние влизаме само в групата на вертикалните летвички. Когато кликнем на тях, още веднъж влизаме в следващата група на хоризонталните. Избираме отново Bucket Tool и поставяме нашата текстура. Да текстурираме и шкафа отвътре. Изключително лесно и бързо се работи с SketchUp. Нека да приложим и нашия материал върху лицето и чекмеджетата. За да стане още по приятно, мисля да сложа един тъмен цвят тук в дебелината между вратичката и предната част на шкафа. Ще избера един сив цвят, малко по-неутрален, за да създаде усещането за дебелина. Поставям го на всеки един, на всяка една вратичка. Нека да зададем материал и на нашата дръжка на шкафа. В SketchUp има свитък с материали, които може да използваме. Когато кликнем на къщичката тук в свитъка, виждаме само материалите, които в момента са в нашата сцена. Нека да изберем метал и да използваме един готов материал за нашите дръжки. Ето как за много кратко време моделирахме нашия шкаф за вино. Използвайки матчфото, ние спестихме много време и моделирахме мебел от снимка. Може да се моделират доста неща с матчфото и в наши следващи вебинари ще продължим да обсъждаме и да говорим и да споменаваме колко полезен е той. Нашия шкаф за вино се получи доста бързо и смятам, че
това, което направихме, е много подходящо да се визуализира. Този начин за моделиране се използва основно за визуализации. Бих искал да ви поканя, ако сте харесали днешният ни вебинар, да последвате нашия канал в YouTube, да натиснете бутона Subscribe. Като се абонирате за наши новини и предстоящи събития. Предстои да правим вебинари почти всеки месец, така че ако искате да научите полезни неща, които да прилагате и да използвате, всички сте добре дошли. Може също така да ни последвате и в социалните мрежи, Instagram, Facebook, Twitter, като получавате информация за всяко едно наше събитие. Като хора, които сте се регистрирали за нашия вебинар, имате възможност да ползвате отстъпка за нашия следващ курс. Нашия следващ курс се казва SketchUp Interior Based и ще се проведе от 9 до 13 септември, като всички вас, които се регистрирахте за нашия вебинар, ще имате възможност за отстъпка. Курсът е по 4 часа на ден и от 14 часа до 18 часа. Включено в курса се включва и лиценз за програмата SketchUp, който ще може да ползвате една година. Надявам се нашия вебинар да ви е харесал. Благодаря ви за това, че го изгледахте. Надявам се нещата, които сте научили, да са достатъчно полезни и да ги използвате за бъдеще. Сега ще се радвам да отговоря на вашите въпроси и още веднъж ви благодаря, че изгледахте нашия вебинар.